Mama asked me, son, when the trapping gone quick. Здравейте! Днешният клип ще бъде за нови придобивки от сайта Yoins. Вие знаете колко много ми харесаха нещата от предишния път и отново ми предложиха да ми изпратят неща за есента и за зимата. И направо предлагам да започваме, защото си взех супер сладки, пухкави и много-много неща. Първо ще започна с две бодита, които не са чак толкова дебели. Те са по-скоро по-есенни. Първото е ето това боди. Този прекрасен жълт мъстърд горчица цвят. Има пол нагоре и бодито долу си се закопчава. Това си го взех в размер S. Самата материя е малко по-различна. Не е супер меко и топло, но е доста разтегливо. Вижте, единственото нещо, което трябва да отбележа е, че трябва да носите светъл тяно долу, защото иначе ако сте черен, си личи, малко е прозрачно, но пък сметка на това е супер сладко. Следващото боди, още като го видях в сайта, адски много ме привлече, защото може да носи и по-елегантно. Зависи как се комбинира, може и по-спортно. И е ето това прекрасно неутрално боди в този нюд цвят. Значи, по принцип, копчетата се закопчават догоре, не е така. По-скоро се закопчават като кукички. И да, както казах, се закопчава цялото. И единственото, което не ми харесва много е, че отдолу е зашито, но това може да се оправи, може да се среже, може да сложите копчета. Отново материята е по-тънка, но пък което го прави много добре, примерно като излизате и ще ходите в някой клуб и поне няма да умирате от жега. И отново задължително бежов сутиен със сигурност, защото абсолютно всичко друго ще прозира. И това е в размер S. Сега, докато сме на такива цветове, ще ви покажа най-прекрасното нещо. И този път не пресилвам, смисъл, знаете, че понякога пресилвам, защото съм си такава, обаче този път изобщо не преувеличавам. Това е най-прекрасното нещо, което съм си поръчвала, което съм си купувала, което съм си взимала, което съм имала. Това нещо го искам от толкова много време, че все не си го взимах, защото не е много евтино, обаче според мен си заслужава и е... Ето този анцук, той е по-скоро 2-piece set и е от този velvet материал. Горната част изглежда ето така. Аз мисля, че ако стоите в Instagram, Tumblr, WeHeart и тези яките апликейшени и сайтове, 100% сте го виждали на някакви модели, известни личности. Само като го погледна и умирам. Защото го гледам там в камерата и омага, много е сладко. Като го видях, ще го имат в сайта и просто сърцето ми спря. Значи имат го в този цвят, прасковен и... Един по-розов мисля, не съм сигурна, това е по-неутралния. Аз ще оставя линк долу в описанието, ще видите точно кое. Стои уникално наистина. Отпред ципа си се разкопчава и копчава. И да, късичко е, води се нали кропт суетшър. Долнището е с по-висока талия, закрива и пъпа, така че има много малка част, която се вижда. Стои много нежничко и много сладко и разбира се супер Instagram. Долнището иначе изглежда ето така. И мога да ви кажа, между другото, че материята е просто уникална. Наистина много, много хубава материя, много добра ластика, е страхотен, защото точно се събира в кръста, няма да ви виси, няма да ви е широко. Просто, ох, влюбена съм в него, нали ви казвам, толкова много време го исках, наистина има година. Моето комплектче е в размер S. Даваме към горнища. Значи, първото нещо, което ще ви покажа, само да го закопчаям, якенцето или горнището, което си поръчах, е ето това прекрасно камуфлажно. Пухкаво и мекичко горнище якенце. То имам чувство, че за зимата няма да е достатъчно, обаче ако се облечете добре, ако имате боди, пуловер и това отгоре, мисля, че ще сте окей, но със сигурност не и на минус 20 градуса, нали? Но за сега е перфектно и, о боже, вижте го, много е сладко. Да, малко е късичко. Ще видите как ми стои всъщност. Не е точно кропт, но не е и нормална дължина, нещо средно. Но просто е уникално. Вижте го, смисъл и тук е така, как минава и копчетата, какви са големи. Просто много добър модел, според мен е уникален. До сега не съм виждала, между другото, такова от тези пухкавите якенца в този тип, нали, камуфлаж. US размер е S, а China размер е M. Тоест между S и M. Следващото нещо е блузка, пуловерчето. Не е пуловерчен, то си е блузка, само че е пухкава блузка. И е ето тази прекрасна, пухкава, страхотна бежова блузка. И отпред има ципче и може да се сваля. Но материята на това нещо просто е едно от най-меките неща на света. Просто тези Yoins имат супер яки и модерни, но в същото време практични дрехи. В смисъл влюбена. Влюбена съм сайта, разбрахте го. Отвътре изглежда ето така, отвътре не е пух, но от една страна това е добре, защото няма да ви се закача по бодито. Защото аз винаги зимата си нося боди долу под пухкави дрехи. И като цяло под други бузи, за да ми е още по-топло. Това е в размер S, така както си го гледаме, малко по-оверсайзд, малко по-оголемено. Минаваме и към следващото нещо, което... Ох, хвърлям пухчета. Което е отново блузка. Това може да се носи и навън, може да се носи и от дома като пижамка.
И е ето това огромно и сладко пухено горнище, както казах, буска, качулка, и има ето тези ушички. И аз имам чувство, че примерно като съм отдолу с моята пижама, ако ми стане хладно и да си го сложа отгоре, нали, да си легна с него, ще ми е перфектно, но в същото време искам да го нося и навън, защото пък е супер сладко. В ето този прекрасен розов цвят е, и просто отново материята е супер мека, както на прищо, което ви показах. Наистина, нали, знае тази меката, пухкава, прекрасна материя. Точно за тази материя говоря. И да, много, много, много ми харесва. И е оверсайз, доста пухкаво, доста голямко. Както казах, защото обичам и искам да ми е мекичко и топличко. Заедно съм облекла одеяло. И това е в размер M. И сега минаваме към последното якенце горнище. И е, е това прекрасно якенце. Да, знам, че всичко казвам, че е прекрасно, обаче съм много влюбена, много ми харесва нещата, които си поръчах. И да, отново е от тази пухкавата материя. Не знам какво ми става, просто зимата, като стане вече студено, и искам само ето такива мекички неща. И пак е в ето този бежов цвят. Отпред има ето този кафяв детайл, има и в края на ръцете. Също така ето тук ластичето, отново е кафяво. И не знам, според мен самата комбинация стои много добре. Много ми харесва как изглежда. И отново е супер мекичко, топличко. Бих го носила като жилетка или свитчер, в смисъл не бих го носила само него, нали? И отново отвътре е такава материя. И това е в размер US XS China S. Те там си имат таблички с графа, в смисъл описано абсолютно всичко, талия, гръдна обиколка, абсолютно всичко си пише. Вие просто трябва да се измерите и всичко ще е окей. Okay. Предпоследното нещо е ето тази червена блузка, на която пише Baby It's Cold Outside. Има и качулка с връзки и самата материя е като на обикновена блузка. Исках да си взема сега за Коледа една такава фестив по-празнична блузка и като видях, че те имат на сайта, имат много, между другото, разгледайте ги. И тази като видях, този надпис ми е един от най-любимите и за това си я и поръчах. Тази моята е в размер S. Вече сме на най-последното нещо, което е ето този червен и прекрасен шал. Между другото е много-много хубав червен цвят. И материята отново е супер мека. Не знаете, че има някои шалове, които малко боцкат, не са много удобни, не са толкова мекички. А това нещо, материята е просто прекрасна. Наистина много-много хубава материя. И самият шал е ето така по-голям. И аз винаги съм искала такъв по-голям шал, за да мога така да се наметна, ако ми стане студено. И да, това е всичко, което ми изпратиха от Йоинс. Просто съм много очарована. Като получих тази пратка, още повече се влюбих в тях. Вие знаете в предишния клип колко много ми харесаха нещата. И в момента от тях има много дрехи и няма една, която да не ми хареса. Може би има някои, които нали имат малки минуси. Аз ви ги казвам, както примерно за бодите ви казах, че са малко по-тънички, но като цяло нещата за зимата, които са по-дебели и трябва да си дебели, то там между другото се пише описанието всичко. Много пъти ме питате как се плаща. Плаща се с карта, добавяте си в количката нещата, които искате, избирате си размер, всичко като е в количката, давате напред, въвеждате си информацията, имена, карта и всичко. В повечето случаи доставката е безплатна, сам не знам над колко долара е безплатна нещо такова. Случвало се да ми доставят с DHL, но също така са ми доставяли и в пощата в моя квартал, нали, в моя град. Напишете ми долу в коментарите кое ви беше най-любимото, коя дреха ви хареса най-много. Това е, ще се видим следващия път. Чао от мен! Walking in the